Близкото, близкото, не далечното. Айде, пусни. Започваме с Суста Додеканисиус. Още малко за загрявка. Потапяме се после в Загорисиус.
а след това и Зайко за задявка. Цамико, Хасапико, Окаравас, Шопско, Копаница, Гинка, Ръка, усъвършенстваме ни всеки час, съобразявайки се с всяка препоръка. Раз, два, раз, два, раз, два. Заебекико вълнуващо се заигра, а за воинска чест, заряд и дисциплина, критянско пентозали за мнозина. То не бяха плитки и косички, то не бяха пръсти и пети, но политико играем всички, а залата от смях ехти. И още много са прекрасните ни танци, но все по-трудно ги ревмувам. Зато и на основателите на балканци имам думи да им думам. Съответно това е към господин Атанасис. Уважаеми Атанасис, Нико мили, бъдете все тъй работливи, всеотдайни. От ден на ден ще ставаме все по-красиви, защото дните правите ни по-умайни. Бъдете здрави, енергични и пленяващи. Бъдете нашата хороводна светлина. Учете ни на танци завладяващи. Учете ни с игра да сеем добрина. На всички балканци най-накрая бъдете здрави, весели, засмени. С танците от Тракия и от Елада в Омая и с лица от слънчеви усмивки озарени. За рождения ни ден да вдигнем чаши, един на друг да се усмихнем, да пием за приятелството наше и в луди танци се развихрим. Честит рожден ден! Кара да се знае какво направихме ние преди 2 години. Нещо, което тръгна като хоби, то продължава да бъде хоби, но и много повече. Много повече. И ще ми се това, с което тръгнахме, това беше наистина много чисто като идея и още е, разбира се, искам да се запази, много ми се иска да се запази. Както да виждам как се събираме абсолютно цял край на цяла София, наистина си мисля, че тук сме това, което ни е събрало ясно, танци, забава, но има и много сериозна доза естественост, искреност и емоция, която аз усещам почти ежедневно, сега да кажа всеки ден, но почти ежедневно. Това, което правите, аз за втори път в рамките на по-малко от 1 година се излагам като мъж тук. Излагам се като мъж тук, иначе сега. Достатъчно са близки да си изподеляме тези неща. Така че думите на благодарност няма да ми стигна изобщо тук цял ден да ги изразявам. Аз ще успея, сигурен съм да ви го покажа на всеки един отделно. Двама много големи отсъстващи, които искам да тази вечер които бяха с огромен виса, с огромен принос към това, което се случва, това, което ни се случва на нас. Естествено, господин Наско, който... Светли, къде си, не те виждам? Светли, Светли познае без сол човек с неговата енергия, любов към танца, уникалност, емоционалност. Надали ние щяхме да вземем нещо. Може би щяхме да станем добри танцори, обаче наистина хиляди благодарности към него. Другият човек, за който много специално искам да благодаря, нищо, че го няма е Паша. Всички я познавате, уникални неща направи за това, което крайно усилие положи и продължава да го полага. Така че аз предлагам да стига толкова национално да потанцувам. Нещо, ако има подарявам, още окей. Готови сме, тук сме, няма, но ви, добре. Аз предлагам, ти ли ще нещо? Да, гледаме. Синята това.